колкото повече пари изкарваш с ланколо, толкова по-лесно можеш да фалираш. Да, точно така. И не защото парите, които изкарваш са малко, а всъщност защото харчиш много. Представи си, двама човека. Един изкарва 2000 евро, а други изкарва 10 000 евро. Но този, който изкарва 2000 евро, харчи 1500 и другите 500 ги инвестира. А този, който изкарва 10 000 евро, харчи 9800 за по-скъпа кола, за по-голям апартамент, за по-скъпи почивки. Истината е, че не изкарва малко, а просто фиксирането доходи са му големи. Ако утре спрат парите, той няма проблем с заплатата, а има проблем с начина му на живот. Истинската си финансова свобода е това да можеш да си позволиш да изкараш дни без да работиш. Ако си съгласен с мен, ме последвай, ако ли не, ме напсувай в коментар под това видео.